30 утвърждения за зодия Телец за месец април. Момент на стабилност, изобилие и разцъфтяване. Повтаряй ги всеки ден през целия месец, сутрин, вечер или винаги, когато имаш нужда от спокойствие и увереност. Наблюдавай как животът ти се разгръща стабилно и красиво. Аз влизам в април със спокойствие и увереност. Животът ми се развива стабилно и сигурно. Аз привличам изобилие с лекота. Април ми носи растеж и стабилност. Моите усилия дават плодове. Аз съм заземен и устойчив. Пролетта разцъфтява и в мен. Аз съм отворен за материално изобилие. Всичко, което създавам, има стойност. Аз се доверявам на бавния, но сигурен процес. Април ми носи нови възможности за стабилност. Аз се чувствам сигурен в живота си. Моето тяло и дух са в хармония. Аз заслужавам комфорт и изобилие. Животът ми се подрежда красиво. Аз съм търпелив и последователен. Април ми дава усещане за сигурност. Моите финанси се подобряват. Аз създавам стабилна основа за бъдещето си. Природата ме зарежда с енергия. Аз се наслаждавам на настоящия момент. Април ми носи спокойствие и растеж. Моите действия водят до стабилен успех. Аз съм благодарен за всичко, което имам. Изобилието идва към мен естествено. Аз съм в мир със своето темпо. Животът ми става все по-подреден. Аз съм опора за себе си. Моето сърце е спокойно и уверено. Април е месецът, в който разцъфтявам стабилно, привличам изобилие и изграждам сигурен и красив живот. Желая ти един прекрасен месец. А ако искаш да ти изготвя персонални утвърждения само за теб, според твоята натална карта, не се колебай да ми пишеш.